Добър ден, българи! Днешния епизод има една малко по-социална ангажираност. Искам да ви разкажа една приказка. Приказка за светлото бъдеще на нашето поколение, за хоризонта пред нашите деца. Приказка за изгубената държава. Имало едно време, една България. Била далечната 2027 година. Манията по млечните жлези вече започвала да се превръща в истерия. Клиниките по пластична хирургия вече били повече от кафенетата. 90% от брутния вътрешен продукт на държавата вече се инвестирал в бюстове. Отдавна са минали времената, в които грижовните родители са купували на дъщерите си цици по случай абитуренския бал. Това било закостенялост. Тогава вече им ги купували по случай тръгването на училище. Класните стаи били пълни с напръщели едрогърдести праволачки. Конкуренцията сред пластичните хирурзи вече била свирепа. Доктор Генчев, един от най-изтъкнатите лекари у нас, вече работил по нова технология. Имплантирал в гърдите на пациентките си естествен каучук. Този материал е по-издръжлив от силикона, не се деформира при по-агресивно обарване и най-важното, не гърми в самолетите. Поради липсата на строежи, доста експерти от строителството започвали да се пренасочват към цицоделието. Доктор Пенчев станал известен с това, че премахва целулита като монтира стоманена арматура под кожата на задните части, да, и след това я залива с бетон. След като бетонът стегне, върху него се полага тънка циментова замазка или финна гипсова шпакловка, ама от телесен цвят са. Край на целулита. Дупето остава стегнато завинаги. Технологията за оглемяване на устните също била взаимствана от строителството. Хирурзите вече ги пълнили с полиуретанова пяна, с каквато по принцип се монтират до грами. Предимството е, че стяга бързо и само няколко часа след операцията вече може да се извършват дейности с уста. Както винаги, най-активни в използването на новите технологии били фолк-певиците. Най-новата звезда вече влиза убедено в клиниката на доктор Тенчев, за да си присъди още две зърна на цицито. Докторът изработвал новите зърна от рус и ги облицовал с троянска керамика. Стилно, секси, патриотично. Веднага след промоцията на това пластично чудо, в клиниката били подадени 3800 заявки за нови зърна. Графикът е запълнен за 4 години напред. Бившият ветеринар доктор Бенчев нашумя сред жените, които не харесват даденостите си, с това, че прави операции за удължаване на краката. Тайната му е простичка. Сменя бедрените им кости с конски. След операцията вече дългокраките дами припкат весело в тръс и галоп. Разбира се, не всички били доволни от новите постижения на пластичната хирургия. Имало и рекламации. Било хубаво, че почти цялото производство на бетон отивало за нуждите на пластичната хирургия. Клиниките закупували бетон помпи, като бълвали с места директно в задниците на налягали в дълги редици кандидатки за красота. Предлагали си услуги и за побед. Доктор Кенчев предлагал временно увеличение на бюста на достъпни цени. Той инжектирал в гърдите на клиентките си разтвор от хлебна мая, кисело мляко и бах пулвер. Заборени часове гърдите втасват като козунаци. Проблемът е, че на следващия ден организмът изхвърля хранителните продукти през отделителната система. И трябва пак да ходиш при доктора за нова инжекция. През 2027 изкуствените импланти окончателно победили природата. Жените прекарвали цялото си свободно време в клиниките по пластична хирургия. Мъжете целували полиуретан, опипвали силикон и каучук, обладавали арматура. По всичко личи, че красотата спасила света. А сега приказката свърши. Лека нощ. Спете добре!